получаваме с чертане на преливки или градиенти. Както казахме, няма да използваме трети канвас. Както казахме, имаме два типа градиенти. Един е линеар, т.е. плавно преливане от единия свят към другия свят по права линия. И следващият е радиоградиент, който е преливане от единия свят по другия свят в формата на кръг. Сега първо ще експериментираме малко с линеар градиент. И може да го ползваме, върху някои от нашите вече два канваса, които сме направили. Пишем го примерно в арката за проблемното така. Над арка Бигни 5. Нека си декларираме една тренелика, която казва, примерно, града за градиент, което е всъщност да, Canvas 2. Предитираме си нашия канвас и create linear gradient. Не ги е така. Canvas 2 точка. Create linear gradient. Добре. Към него трябва да имаме 4 параметра към тази функция. Това са х и y за единия цвят, х и y за другия цвят. Откъде да започват? Нека сложим пълно първия цвят на 0,0. Нашия кръг е с радиус 200, т.е. диаметърът му е 400 пиксела. Примерно на 300, да започне другия цвят. Добре, няма да се върна обратно. Нямаме нищо. Моя грешка тук. Нека преместим тази променлива градиент под изчертаването на обекта. Моята грешка тук беше, че не трябва да адаптираме канваса, а обекта, който искаме да чертаем, т.е. случая арк. Ако може да сложиш тук една гранула и да две помалки. Сега имаме стария запълнен с червено кръг. Направили сме си един градиент с позициите, които искаме да започнат цветове. Но не сме казали какви цветове искаме да ползваме за този градиент. Ползваме друг метод, който се казва Add Color Spot. ArcColorStop има два параметра. Първият е цвета, който искаме. Цвета към градиента, който искаме да таргетираме, и вторият е самият цвят, който искаме да седне. В случая ние имаме две точки, които искаме да направим като градиент. Слагаме като първи параметр 0 за първи цвят. И нека приемаме първият цвят е Black. 3. Добре, нека сложим и вторият цвят. Гледа си същия ред. Тук става на едно за, кажем, че това е вторият цвят и нека примерно
Благодаря. Също нямаме никакъв резултат. Защо? Защото в момента имаме един градиент, който е пристроен към тази променлива града. Но ние не сме усетнали към нашия обект, който е със самият кръг. Какво правим? Може да махнем fill style, fill, stroke style, stroke. И fill и stroke може да махнем. А, не, всъщност fill нека се остане само stroke. Добре. Така, пишем си нашия обект, който е самият кръг. Това е случая R. И за fill style като стойност слагаме променливата, която е нашия градиент. Случая кръга. Ето, резултатът. Имаме един градиент, плавно преливане от черно към синьо. По права линия. Разбира се, може да спрямо вашите нужди да си експериментирате, какво променяте началните и крайните стойности на двата цвята или самите цветове и ще получавате винаги различни резултати. Някакви въпроси по линия на градиента? Добре, що нямаме, нека да пробваме и радиал градиент. Добре. Хайде да се чертаем още едно кръгче в кръгчето, което е по-малко. Нека направим втори обект, който се казва R2. Да, може да бъде по тази да копирам само, че да намалим. Да, може да копираш цялото изчертаване на арката. Съответно, арка стане на арк 2. Позицията до начало край нека също е средата. Нека да дадем малък радиус, примерно 100 пиксела. И да видим резултат, защото няма да имаме резултат. Арк 2. Точка фил. Сега трябва да имаме черен фил. Okay. Подразбиране е черен фил, да? Подразбиране трябва да е черен фил, да. Явно се включи от тази предител. Не знам дали е това. Добре. Ето явно, като не е проработи дефолт за черно. Ако нямаме фил, съответно пак ще е празно. Я го ставим сега. Ставамо. Добре, нека си направим един втори градиент. После чертаването на тази арка.
Нека ви помогна да бъдем 2,2. Този път не е линеар, а е радиоградиент. И да имаме малко разлика в параметрите. Радио. За начални позиции нека сложим примерно 0,0. Това не е радиуса на първия ръкат, т.е. много е малък според мен. Добре, след това имаме началните позиции на втория ръкат. Нека да сложим 100 и 100. И да сложим радиус 50. Добре. Приемаме обекта, имаме градиент. Нямаме 100. Тоест, да. Ясно е. Имаме градиент, в момента бъдето е град 2. Но нашия фил става съответно е грин. Това е виждаме зелен. Не, няма смисъл да пишеш много, просто грин. Го заменяме с променливото за нашия градиент. И RQ. Отрязахме кръг. Отрязахме кръг. Ще поговорим за малко. Виждаш, трябва да разберем. Не.
Така, защо няма цяло кръгче? Трябва ли да се казва, че имаме само лавица? Тоест имаме само втория цяло. Редукция. Нямаме редукция. Явно сложим по-голям радиус. Про редукцията, да ви знам дали ще помни нещо. От момента към някакъв да ви гледам. Отлично бъдеш. Не стана тук, че работи с... Пробен цвят черна. Но той няма радиус в момента, той в момента са радиус. Няма как да имаме, защото той целият на кръща толкова сала. Тоест, най-обратно този кръг, този за полза за цяло всичко. Аз виждам 20. Тук не е хайма. Да, това е тук на 40. Тук не е към 10-10. Погледни. На фул рекс, каквото виждам тук, има някаква стойност. Не, колко работи според мен, трябва да сме напишете. Не, не сме сложили правилните стойности за градиента на момент. Х, Y радиус на първият цвят, Х, Y радиус на втория. Е. Х, Y да се еднакви само радиус на другите. Моля? Ти стигари да се еднакви, само разно се получи. Да тестваме, то няма стане по-зле. Не, нека пробваме. Добре, айде спори, да видим за един затвор градиент, да не се промозим ние да се правим градиент. Да, то ти промениш ли с едно да промениш числото, ще се промени самото рендиране, просто ние не слагаме правилните. Това ми е, че разлика трябва да е по-голяма, за да мога да вдигнем на нашия камъц. Пробваме. Добре, нека да пробваме с по-голяма стойност. Вярно не си обратно. Караме 100 пиксела на 100, 200 пиксела на целия кръг. Вторият служи примерно с... Колко е? 500 с 100 и после 50, 200 и се получи ефект. Добре, нека да попробваме. Тук това са крайните начални позиции. Тоест,
Нека някакво голямо число, по-голямо от нашия обект. 4500. Колко? Да, официално се става черно. Да, и става черно в единия край. Да, 100. Я хочу такого не пустим. Да, 180. Ну, мог черный, белый. Угу, встал. Да, не спутал. Още си играем с този градиент, да напроможе още, да получим някакъв друг резултат. Или някакви въпроси към радиоградиента. Как приемаме мълчанието за знак на съгласие? Добре. Нека продължим след втората почивка и с старта малко да се върнем назад, защото забравихме едно нещо. Нещо много важно, но все пак е хубаво да го пробваме, да видим как работи, защото ще ни трябва. Какво забравихме? Забравихме едно место чек, което го споменах само на теорията, Clear Rec, което изчиства пространство в въгъл. Нека го спробваме на нашия първи канвас. Я може да го направя за малко, че както да не си навече. Добре. Искаме да направим някъде в този жълтият правоъгълник. Дупка. Така мога да го нареча в него, където просто няма нищо. И използваме добре, CTX3 и използваме метода ClearRec. Какво? Какво има той? Той има пак начална точка X и Y. Но тук впечатление може да ви направи това, че тази X и Y не са X и Y на нашия канвас, а X и Y се изчисляват спрямо началната точка на нашия обект. И всъщност не. Изчисляват от началото на канвас. Така, нашия правоъгълник започва на 20-20 пиксела. Сега ако сложиш 30-30. Започва от началото на канваса, с 10 пиксела повече от началото на правоъгълника и по X и по Y. И като в трети и четвърти параметър се сетват Width и Height на правоъгълника, който искам мен да направя по тази. И от това се използва този метод. Цяло за изчистване на част от някакъв друг правоъгълник. Някакви въпроси по него? Добре, нека става правоъгълниците, кръчетата и стигахме чертали някакви формички. Я да пробвам да видим, защото какво грозно казваме, че се рендира текста в канвас. Нека си направим едно текстче по избор, примерно втория на канвас. Тоест може да си направим един вар текст. Да, вар текст. Okay.
нужен в момента. Защо? Защото може да чертаем в другите обекти. Може да се стигнем и нов обект, както решите. Няма значение, но направим трети обект, който се казва фенотекст. Може да ползваме някакъв допълните обекти. Нека ползваме много допълните. Да видим какъв ще е резултат. Сега това е един експеримент. Ще разберем резултата след като го направим. Така. Нека го правим към първия канвас. Т.е. използваме всички екстремни, че ми е жълтия. Да, жълтия зелен правоъгълник. Добре, и я отворваме сега към този същия правоъгълник даден текст. Един да го ще работи. Т.е. CTX3. Точка фонд и равна стримки и тръгваме 24 пиксела добре, декорирахме си стила на Shift. Сега трябва да рисуваме един текст, т.е. CTX3 точка това тук подаваме някакъв стрим ело върваме текст и добре и начало на екрана позиция напълно произволнено може да сложим пръвно карта и така добре, окей няма да го стане. Добре, той си чертава нашия канвас. Няма проблем нещо друго. Сложи ми повече размери. Мисля, че това е жълт. Да, това е. Значи това е разделено. Не запомните. Ами, някак да го зададем. В случая, Калман се справя отлично. Изчертани обекта, изчертани правоъгълника, изчертани и текста. Но къде е проблема? Проблема е там, че наложим за да сложим цвят на този текст, ние трябва да му сетнем fill style. Съответно, ние пък този fill style го ползваме за да запълним правоъгълник. И какво става, че имаме жълт правоъгълник вътре с жълт текст. И става напълно бъде. Беше един напълно така голям експеримент, просто да видим дали ще работят в един обект. И явно работят, но някак да ги отделим, ако имаме бекграунд под този текст. В случая това може първо да го ползваме за строго крек. Тоест, правоъгълник, който няма бекграунд. Добре. Нека направим нов обект. Нека го кръстим. Ази преместих още право. Да, ти го преместих много. Но той влезе в... Да. Влезе в clear mode. За това се вижда, защото той пак е с жълтен. Той пак беше с жълт текст, но вече влезе в отделената част на този правоъгъл и това е доказано да запишем. Окей, нека ги отделим в два различни обекта, нека не ползвате ги. Нека си декорираме CTX4. Това да го стигне ли? Не, това не е какво стигне до сега. Върни си горе, където декорираме CTX. Да. Отправя още един обект, който е 4. Приемаме и празен CTX4 обект вътре от нашия канвас и нещо след на първо CTX4 и нека стане full text, straw text. И преди full text нека следим CTX4 да е с фил. Става
Добре, я го позиционирам някъде, където не е. Няма първи квадрат 5 на 5 пиксела. Добре. Как? Имаме още едно нещо, което може да ползваме към нашия текст. И това е текст align метода. Нека да си TX4, текст align, център. Както виждате, имаше разлика. Текстът ми беше преместен, центриран. Сега минава с right. Тук разлика защо отива наляво е това, защото координатната система началните на точка са много малки на field text. Сега ми стъпвам без момент. Добре. А сега вече може да видим разлика между left and right център. Добре, нещо няма по текстовете, по full text и строг текст. Няма. Добре, това ми харесва. Ами, имаме една последна стъпка. Едно нещо, което до сега не сме направили за канваси. Това е да използваме изображение в нашата канваси. Вече имаме един имидж. Мишечка при имидж е декориран. Може само да спрем браузера. И да инспектира хора логото на академията. Сещаме имидж тага? Да. Трудно надолу, не? Да. Да, с имидж тага. Ами перфектно, имаме имиджа. Добре, не ще седнем на този имидж едно ID, може да използваме него, няма смисъл да ползваме на друг. Този имидж. Да, добре, отида. Имиджа, не ги сложим. Млади. Добре, перфектно. Така. Имаме вече канвас и няма смисъл да правим нови. И нека използвам пълно втория канвас и направим за него. Да, този който е с двете кръпчета. Нека декларираме още една променлива вътре, още един обект, примерно Image. Ами да, Canvas, да е дефтон хейт веде. Добре, направихме си един празен обект, който сега трябва да го изпълним с картинка. Как става това? Много лесно. Първо, трябва да се вземем самото изображение. Нека се декорираме там още една промена отгоре. От нея. Която е трябва съкратено и мъга само. И с документ GetElementById таргетираме логото. Това е сложихме ID на чат. Добре. Имаме празен обект в канваса, взели сме логото в променлива и сега просто трябва да го рендираме в нашия канвас. Как става това? С метода drawImage. Тук първо
нашият обект, т.е. image. Да, точка. Draw image. Сега тук вече е реалното изображение. В случая е проектирано по променлива image, има G. И на X и Y началната позиция може да е произволна. Ето къде е изображението е заредено. Ако мога да спомнеш това. В хидъра, горе, в ляво, използвайте HTML image tag. След това вече в нашия Canvas, използвайки draw image метода. Нека го центрираме, Canvas width. Може да го копираш от някъде ето тук. Сега обаче забелязвате ли, че това изображение не е точно в центъра, обаче пък ние му казваме в центъра. Някой населен има ли си на идея защо не е средата? То започва в средата, но не е центрирано. Защо не е центрирано? Дай да видим кода. Значи центрирано спрямо центъра. А това е точно така. Защо? Защото започваме да рендираме нашето изображение от средата и по X и по Y на самият канвас. От това поминаваме по-вдясно и по-надолу. Ако искаме да направим идеален център, можем да направим съвсем много по-лесно, пак използвайки JavaScript. Може да обградим Canvas, но тук са в скобички. Като от него извадим минус, пак за скобички. Нашият ординатът изображение, т.е. има G. Точка и делено на 2. Същия начин за K. Ако дигнем на оранжевия малко радио се, ще стане като мишене, следата ще е локо на академията. Хайде да пробваме да добавим втората ни аректа, тук е първата, арек 2. Тя с 100, но той е 50 радиус. Айде да спомни градиента. Този радиус е 50. Ти 60 трябва да е 120. Колега, ей тя си за петайки ще ми сложи по едно пред кошетан. Нищо ще работи. Може да избавя всеки един параметър на функцията. Ако искаш да обекне, няма смисъл да си играем за нужно. Градиентът се сравнят повече, окей. И нека стегнем това. Добре, някакви въпроси по Draw Image? Аз по-рано казах, че ще рапираш на този микрофон, кога? Не съм скилнал още да стигна до рапа. Така, добре. Виждам някакви въпроси по изображенията, нито как по правъгълниците, нито по арките, нито по текста. Приемам, че сте наясно вече с
поне от новите на канваси. Ще имаме домашна въртка. Не знаете, не сега, а след следващата лекция. Датата за междинния лист е първия междинния лист. 23 юни. Както се разбрахме на първата лекция, финалния изпит, т.е. третия лист, защото имате два междинни и един финален. Датата на финалния изпит е на 18 август. При тази дата правим програмата така, че е на 23-ти да не е първия междинния изпит, който ще е само върху HTML5. Т.е. семантичния веб, канваси, SVG-та. Следващата лекция ще вземем и две нови работи, които са ивенти и HTML5 API и върху това ще ви е междинния изпит. След това започваме с CSS3. Върху него ще имате пак междинния изпит. И на 18 август подучваме с финалния изпит, който ще успея да се го вземе. Се чака сертификатче. Добре. Ами, другия път пак ще напомним за тези, които ги няма. Беше ми много приятно. И до следващия четвъртък.